Любими места за пазаруване в град Пловдив. Намирам се на колелото на 6 септември до голямата била и ще ви водя на едно любимо мое местенце, от което си набавям всичко необходимо за кухнята и дома. Тръгвам от колелото към посока Адата. Точният адрес на магазина, към който отивам, е булевард 6 септември 221 или магазин InHouse. Магазинът разполага с паркинг и, разбира се, много удобно се стига до него с кола и градския транспорт. Хайде да влизаме, за да ви покажа отвътре какви находки има. Повярвайте ми, най-добрите цени за кухненски и домакински принадлежности са тук. Проверено е. Затова споделям толкова настоятелно. Показвам ви някои от любимите ми щандове в магазина. Този с сервизите, с формите за печене и въобще тенжерите и тиганите. Те винаги са необходими, особено когато готвите и поднасяте всеки ден. Находките, които трябва да търсите, са в зелен етикет. Това са трайно намалени продукти. Цените наистина са конкурентни. А сега ви показвам и тенжера под налягане на топ цена. Промоцията е активна до 14 октомври, така че побързайте. А на касата може да вземете и картата за отстъпка, която ще ви носи допълнителни отстъпки през следващите пазарувания. Ако имате въпроси, пишете в коментарите. Оставам на разположение.